това видео ще се поставят два от моите любими мотори, Suzuki Freewind или още XF650 и BMW F650 GS. Freewind от 1999 година, от първите. Това е от втората модификация 2004 година с две свещи. И двата с по един цилиндър, около 50 коня. Това е 48, това е 50. Горе-долу еднакви мотори. Поддържах си ги сам и на база на трупания опит, който имам по 15 000 км и на двата, сега ще разберем кой от двата става по-добре за съзерцаващи приключения. За асфалтови настилки е ясно. Всеки мотор може да се движи и да се справя с трафика, защото е по-маневрен от автомобилите. А тези два мотоциклета са създадени за справяне с най-невероятни терени. Аз лично се убедих в това. От селски пътища до първокласни, от планински пътища до магистрали, те спокойно влизат в категорията на средните универсални мотоциклети. Разхода на Freewind е 4,5. Беше 5, да не кажа и 5,5, така го дават по каталог, 5,6 даже. Но му смених ауспух с малко по-спортен и това намали разхода. Плюс това купих скъпи свещи, това още по-намали разхода и сега е 4,5. Докато на BMW-то разхода си е твърдо 4. Някои казват 3,5, но моето каране отговаря на такъв разход. Максималната скорост на BMW-то е около 170 км в час. На Freewind максималната скорост е 160 км в час. Някои казват 165, други с вятър в гърба са дигали около 170. Аз редовно мога да дигна около 160, но с вятър в гърба съм дигал и 170. Това на немски автобан. Спирачките на BMW-то са малко по-хубави от на Freewind. Тези спирачки са Brembo. Съвсем с леко докосване спира много добре, въпреки че дисковете са ми поизносени. На Freewind смених предния диск, обаче спирачките не са толкова добри. Охлаждането на Freewind е въздушно-маслено. Ето масления радиатор и си върши доста добре работата. Никога не съм имал проблеми в планината или където и да съм го карал. BMW-то се охлажда водно. Уж е по-добре, но пък имах проблеми в Румъния, закъсах с това водно заради водната помпа. Резервоара на Freewind е стандартен. Събира около 19 литра. Седалката е по-тънка, обаче по-лесно може да се стои изправен. Докато на BMW-то това не е резервоара. Резервоара е под седалката. Седалката на BMW-то е по-удобна, но по-широка и по-трудно се стои изправен. Въпреки че височината на седалката на BMW-то е под 80 см, пак опирам на пръсти, аз съм 1,72 м. Freewind е с по-висока седалка, обаче по-тясна. Клиренса и на двата мотора е един и същ. За да се смени маслото на Suzuki Freewind, е достатъчно да се отвърти тази пробка и отдолу още една. Докато на BMW-то това е много по-сложна процедура. Сваля се целият капак, маслото се сипва от тук, обаче трябва да се източи от резервоарчето, което се намира под капака. Тази кора трябва да се свали, за да се развие отдолу пробката за изтачане на масло и се отнема доста повече време. И труд, разбира се. Като пъргавина мога да кажа за двата мотора, че са различни. Freewind е по-пъргав. Съвсем леко подаване на газ и се изстрелва. Докато BMW-то е малко тромаво, по-скоро за начинаещи, но пък той има сила в по-високите скорости. Над 120 км в час по-лесно набира. Значи е по-добро за магистрала. То вози малко по-меко. Всеки от моторите си има детски болести. На Freewind детската болест най-вече е датчика за нулева предавка. Той след 100 000 км или около 100 000 км се разхлабва, държи се на две болчета и се намира вътре в картера. Болчетата изпадат и правят понякога проблем. Датчика се клати на кабелите си.
Трябва да се оправи, като се източи при това маслото. Отваря се картера, капака на картера. Там, където е съединителя, под съединителя се намира датчика за нулева предавка. Двете болчета се пробиват от към главите, завинтват се и двете се свързват с тел. Така няма да се отвъртат от вибрациите никога. Датчика за нулевата предавка се намира тук под този капак. Друга детска болест на това Сузуки е фарът. Рефлектора на фара е закрепен с болчета в някакви пластмасови втулки, които вибрират и се разхлабват. От това разхлабване и вибриране се получават пластмасови фини стружки, като прашец, като брашно по-точно, който полепва по рефлектора и фара започва да свети доста по-слабо. Ремонта, разбира се, е по българяване. Къде може с тел, къде може с метални скобички, но не трябва да има вибрации. По-късно Сузуки оправят този фар с нов вид фар. След 2000 година Сузуки излиза с нов по-голям фар. BMW-то също си има детски болести. И той има фар, който прави проблеми, естествено. Той е също закрепен с пластмасови втулки, които от вибрациите се разхлабват и фара започва да се клати целия, не само рефлектора. Целият фар се клати навътре, навън и може да се откачи и да падне. Ремонта при него е по същия начин, с побългаряване. Сега да ви покажа фаровете на двата мотора. Тук вляво е осветлението на BMW-то, а в дясно е Сузукито. Мисля, че са еднакви горе-долу. Регулирането на шоковия амортисьор при Suzuki Freewind не може да стане по никакъв начин. Коловете също не се регулират от никъде. Коловете могат да се регулират единствено с смяна на гъстотата на маслото. Задният амортисьор на BMW-то се регулира и то по два начина. Нагоре и надолу. Чрез тази въртка може да се регулира колко да отпуска нагоре. А в долния край на шоковия амортисьор има едно болче. Ето това, което с права отверка може да се регулира колко твърдо да вози мотора. За BMW-то са предвидени закачалки за куфар. При Freewind не са предвидени никакви закачалки за куфар. Но пък аз не съм привърженик на куфарите, защото не мога да се провирам между колите. Не мога да се инфилтрирам, както се казва. Този волан не е оригиналният на Сузукито. Аз съм си го сложил малко по-висок. Сложих и с напречна греда, за да си закача навигацията. Така ми е малко по-удобно. Приборите на двата мотора се различават доста. Този е изцяло електронен. Показва нивото на горивото, трип, километри в час, обороти до 10 000 оборота. Червеното е от 8 до 10. При BMW-то положението е по-различно. Тук е измешана аналоговата технология с електрониката. Това е скоростомера, това е оборотомера. Тук има датчици за нулева предавка, за масло, за горивото. Показва когато си на резерва, само че когато е загрял мотора, мигачи. Това са лампичките, показва и часа, но няма ниво на горивото. При голямо желание човек спокойно може да си монтира гнездо за запалка, защото Сузуки не е предвидел от никъде да се зареждат телефони и навигации. При BMW-то гнездото за запалка си е монтирано фабрично. То се намира отдолу под кората. Ето го. И е друг стандарт, по-малко от другите запалки. Трябва да си намерите такъв вид преходник. Стойката на BMW-то е доста по-удобна от тази на Сузукито. Излиза настрани. И почти на всеки терен върши идеална работа. Докато при Сузукито стойката стои почти надолу и е много неудобно при някои терени да си я поставиш. Трябва да обърнеш мотора на другата страна. Уж са еднакво мощни, дори BMW-то е малко по-мощно, но Сузукито е с по-дебела верига 525, докато BMW-то е с 520 верига. На повечето мотори, които съм карал, таблото е разположено по този начин. Отгоре е превключване на дълги и къси, тук са мигачите и най-отдолу е клаксона, докато при BMW-то не е точно така.
Тук отгоре се превключва между къси и дълги. Клаксона е следващия и най-отдолу са мигачите. Съединителя на BMW-то е доста по-мекичък от на Freewind. Сузукито тежи около 180 кг пълно, а BMW-то около 190. Но усещам BMW-то доста по-тежко от Suzuki Freewind. След като сляза от BMW-то и се кача на Сузукито, сега съм се качил на велосипед. И на двата мотора предавките се включват сравнително лесно, стига да сте си настроили правилно съединителя и да сте си сменили маслото на време. Хайде да им чуем и звука. Първо звука на Сузукито. Той е с мукач. Звука на BMW-то. Инжекцион. Не е карбуратор като Сузукито. Трябва да се изброят 5 секунди преди да се стартира, след като сте включили таблото. Почти същия звук. Ако нещо съм пропуснал, пишете в коментарите.